Здравейте, как се казвате? Ембие Селим Мехмет. От колко години гледате тютюн вашето семейство? 5 годинки почваме. 5 годинки почваме винаги тютюн. Цените тази година какви са? Тая година една патрон дойде Румъния, отвори долу фирма. И ние заедно телета гледахме. Патрон отида там, жената тук е, Турция ще отида. Тютюн няма, но зор идва. Пак ще работим тютюн. Само Крумовград ли, този сорт? Крумовград. Друго не сеете? Не. Гръцка басма, Катерини? Няма. Колко души така в селото се занимавате с този занаят? Само ние Крумовград дойдехме тук. Иначе откъде сте? Крумовград нататък. Надолу? Малко, че едно махла. 20 години тук сме. 20 години? Долната къща. Нашия тютюн, долната, виж, голяма къща има там. Там турихме, там лягахме и купиме тук къщи, тук дойдехме. Мехмет. И с това ще се занимавате? Тютюнджийство? Тютюн. Ама моята пенсия е много ниска. Ние нивата, тютюн берехме тютюн, хората документи правил, ние нищо не правихме. Време дойде ли, но отидехме, 150 лева, 12 тона тютюн дадахме ние. Ама моята пари е толкова. Ние документи не гледахме. Така е. Какво бихте казали на хората, които тръгват да се занимават с тютюнопроизводство в България? Как бихте им... Какъв съвет бихте им дали? Кой гледа? Никой не гледа. Тук ние работихме, никой не идва. Ясно. Благодаря ви.